Светът на яхтите се смята за един от най-разкошните и престижните. Днес повечето от тях имат удобства, техника и джаджи, които не притежават дори 5-звездните хотели. Яхтинг и лайфстайл винаги вървят ръка за ръка. Кои са предпочитаните дестинации на известните българи? В последните няколко години все повече българи избират почивка на яхта. Не най-скъпата може би, но достатъчно комфортна. Има и заклети почитатели. Аз сещам за някои от тях, примерно за певеца Орлин Горанов, който от дълги години използва ветроходни яхти основно за своята почивка. Сега знам за доста известни личности, които поне имат някакви мероприятия, дали партии или някакъв конкретен повод, които правят, но обикновено дори те предпочитат така да оставят в някакъв по-тесен кръг. Но все по-популярно става и след известните личности. Като цяло повечето ги блазнат лукса на моторните яхти, особено ако е за конкретно събитие, но за някаква по-дълга почивка, примерно седмица или 10 дена, със сигурност се предпочитат ветроходните яхти. Докъде са предпочитаните пътешествия с яхта? По Северното Черноморие, крайбрежието на Варна, много хора плават, но отиват много често до Балчик и до Мидената ферма, която е по-на север, а на юг, естествено, пристанища на Свети Влас, Созопол, Несебър, са места с хубави марини и хората ги избират. Много често и много развита дестинация са в плаването в Гърция. Много българи се ориентират в района, в Юнийско море, около остров Левкада. Естествено на Халкидики също и в района на Кавала също много хора плават там с ветроходни яхти. Естествено има и хора, които наемат яхти по Френската ривиера в Средиземноморието, но там обикновено е свързано с наема на луксозни моторни яхти. Нека си кажем честно. Пътуването с луксозна яхта е достъпно само за хора с възможности. И там, разбира се, има различни равнища. Скъпите моторни яхти около между 20 до 50 хиляди евро на седмица. Но става въпрос за мултимилионни яхти, докато по-популярните яхти, ветроходните, като тази, на която се намираме, обикновено наема е между 2000 до 4000 евро на седмица. Разбира се, нищо не ни пречи да помечтаем за подобно пътуване или поне да се насладим на гледката. Има и немалко луди глави по света, които са готови да жертват целия си сухоземен живот за удоволствието да пътуват свободни под ветрилата, накъдето пожелаят. Това беше всичко от нашата светска вълна в морето от информация. Бъдете здрави!